Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате не съм в Hypixel и ще игра Skywars, понеже не намерих абсолютно нищо хора за Хелуин. Та искам да ви кажа още сега, напишете в коментарите какво искате да видите за събота, понеже тогава е точно денят на Хелуин. Та предложете някаква игра, ако трябва нова, нали, няма значение, тогава ще направя спешъл клип за нея. Понеже на Minecraft открих единствено една карта, която свършва за 2 минути и се чака една минута за зареди. И просто е безмислено, този 3 минути не си заслужава. По-добре да видите някакъв клип, в който ще спечеля Skywars, надявам се, отколкото е така просто си губя времето. Така, започваме с една соло игра, която е на Insane Mode. Също така, разбрайте хора, че днес от 21.30 съм в Twitch и ще стривам на GTA 5. Така, започваме след 5 секунди. Чуя се дали директно дръж на мит? Не. Абе, аз имам ли нещо тук добре? Enchanter. Ох, то на него съм бил добре, супер. И тук имаме... нищо. Охо, добре. И сега една каска. Добре. Кирка. Супер диамантена. Бързо, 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 бързо. Едно. Айде, само дърно не падна. О! Добре, това беше на косъм. Касваме каската. Кой е? Омага! Омага! Ще да кажа какво е, приятел! И като някой дебил! Аре бе, не мога да цъкна 2 часа. Много ми върви, няма що. Пак ли такива тъпи айтеми бе. Добре, първият път имах брутален късмет, а сега... то само веднъж се случва, ама аз трябва да се хвърля като пълен глупак. Така. Добре, поне този път имам някакви оръжия. За разлика от преди става кирка. Така. Това кое е мидъл ли е това? Да, ма тука няма нищо. What the fuck? А! На тука ми дала. Айде бе. Охо, няма никой. Все още, what? Как е възможно? Охо, това задължително. Така. Не. Ого, да не пали. Прекрасно. Хапваме една и време за бой. Това ако не е. Как? Гледайте. Абе. Омага! Той как мога да го репортна? Той е просто... ще ми извади очите, той... бие по 20 000 пъти в секунда, то камерата не може да... то това не е с камера в момента, да ама... ако беше с камера, то не може да фокусира толкова бързо. What the fuck? Време е за четвърта игра. И четвърта загуба, може би. Ах, този директно тръгна към мидала. What? Защо бе, приятел бе? Това е Insane Mode. Може да имаш късмети тука. Като мен. Ама не трябва да бъдеш тъп като мен. Не, ко направих с тази вода? Помощ! Така. Брадва. Добре, директно скачаме. Така. Бой! Не, не ме бият! Помощ! Регенерейшнка. Прекрасно. На време. Ох, помощ! Някой ме кълца отзад. Добре, вие се видите. А така, мале стана перфектно. Ама сега, какво ще правим? Аз съм водата. Не, той ще ми разбие канчето, помощ. Абе, ей. Абе, what? Падай. Не, ще ме убие. Умрях. Перфектно. О, направих един кил, мале. Това е нещо, което трябва да се отпразнува. Ит, добре. Не, омага. Чакай бе, мале, хвърлих си грешния. Мале, а сега кажете, как мога съм толкова тъп? Готови ли сте за поредният провал? Със сигурност. Добре, оу, енчантмент при това. Прекрасно, най-накрая. Оу, диамантена броня, това ми харесва. Ама... а, тука шиц, естествено. Така, това какво е са? Спи, добре. Така. Знаете ли ко? Този тук твърде много се забави и ще бъде убит! Премазан! Направо смазан! А така! Охо, диамантени бутушки! Перфе! Шарпнес! Опа! Някой ма идва! Не, причува ми се. Така, само че. Време е този да бъде убит. Не мисли. Не. Не мисля. Бей от тука! Видях, че разполагаш с сняг! Не! What?
Умри, умри! О, риб, риб пеперони! Най-накрая! Ху! Добре, справям се чудесно. Някой умря като неудачи. Го видях, хвърли се като мене. Прекрасно. Кръп ми трябва сега. Или никога. Така. Тръгваме към мидъла. Великият мидъл. Нямам го да не пали. Прекрасно. Но имам лава със себе си. Ха-ха-ха. Добре. Не, че ми помогне с нещо. Така, тръгвам да... Ох, бе! Ко ми хвърли? Животно! Не, не, бол! Фак! Фака ю! Бегай от мене! Бегай! Къщатка. Тръгваме да катериме набързо. Оп, пак щях се хвърля като дебил. Ох, наминала сме. Поне така мисля, да. И... О! 8 златни. Чук някой да се кача обаче. Трябва да бъде пребит, преди той мене да ме пребие. Знаеш ко? Не мога ти пусна лава, иначе... Не, what? What? Този човек или има лак, или е... Прон на бой. Хора! Is that possible? Дали ще спечеля? Шансът ми е голям в момента. Само диамантени панталони нямам. Тука няма обаче. Така. Имам невероятна възможност. Регенерейшънка. О, протекшън четворка. Супер. Останах едно в едно с този приятел, който мисля, че трябва да умре. Ха-ха-ха. Вие как мислите? Трябва ли да умре? Или не? Не! Добре, жив съм! Ко ме бие, бе? О! О! Спечелих! Най-накрая! О! Олекна ми до душата! Няма да видите клип, който е пълна скръп. Има и победа! Уу! И така, хора, това ще бъде последната игра. Не мисля, че ще я спечеля, понеже... Поведнъж ми връзва на клип да спечелвам. Тъй, че... не се сърдете, ако загубя. Никой не иска да губи, повярвайте ми. Така. Диамантен меч. Това. Кой ще кайте да тръгнем директно към мидала? Набързо. А така. Мама мия, все още няма никой тука. Прекрасно. Чувам стъпки. What? Turn off the hack, bitch. Не, всъщност не знам. Не мога преценя. Или му лагва, или има хак. Ама сега ще умра. Не, този човек не може да се бие. Не, всъщност може. Има шанс. Мале, двама ме бие. Той на нула кръв и се бие. What the fuck? Трябва да заградя този път. Ако искам да оживея. Трябва да хвърля този potion. За да се регенна. Защо това не спредва, бе? Мале, колко тъпо стана. Защо не се спредва? Така. Натука. Protection четворка. Стига толкова, бе. Много Protection четворки. Това ми трябва. Ball Power 1. Добре, не е толкова зле. Мале, бой! О, добре. Убих този. Хора, имаме невероятен шанс. Това трябва да го изхвърля, защото не мога да боря с такива простоти. Така. Тука. Нищо. Супер. Така. Нагоре. Пътуваме. Нищо. Още. О, чак тебе. И. Най-горе има. Enchanting table. Fuck you! Така. Шатне с едно. Шатне с едно. Трябва да ми обаче май неизползвани или не знам. Трябва ли да бъдат ползвани? Ми. Сега ще ви кажем. Така. Полшани. Охо! Фака ю! Плавата! Умри плавата! 11 хил, това какво трябва да значи? Колко сърца? Омага, омага ще ме убие! Не! Риб! Добре! Второ място. Добре. Добре, бе. Не е толкова зле. Не очаквах даже, че ще стигна до топ 3. Но, ето че стигнах. То естествено става неочакваното.
Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. За всички, които не знаят, има и втори канал, където питам да качвам възможно най-често. Линкът на описанието и бъде чак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!